Днешното представяне е на фотоапарат, за който производителят казва, че е перфектният фотоапарат за всеки, който прави първите си стъпки в фотографията. Става въпрос за Nikon Coolpix L23. Причината за това определение е големият брой автоматични режими за снимане без усилия. Когато представям фотоапарат Nikon, обикновено започвам с външния вид, защото S и L сериите на тази компания разполагат с богата гама от цветове, които си заслужава да бъдат видени. Фотоапаратът L23 разполага с широкоъгълен обектив, който позволява 5-кратно увеличение. Сензорът е CCD и е 10,1 мегапиксела. Предметното разстояние от обектива трябва да започва от 30 см до безкрайност при настройка за широк ъгъл. ISO чувствителността е автоматично според условията и може да бъде от 80 до 1600. Многобройните вградени функции правят снимането пределно лесно. Започваме от тройната технология против размазване, която включва потискане на вибрациите, отчитане на движение и селектор за най-добра снимка. Интелигентната система за портрети включва таймер за усмивки, гаранция срещу мигане и софтуерно омекотяване на кожата. Има вградено потискане на ефекта червени очи. Налични са 17 сценични режима за снимки според условията. Дисплеят е 2,7 инча с резолюция 230 000 пиксела. Фотоапаратът се захранва от две батерии тип 2 пъти А, което още повече улеснява работата с него. Пресметната издържливост с около 220 снимки. Теглото му е 170 грама, има слот за SD карта памет. Вътрешната памет на фотоапарата е 22 мегабайта.